обясните вашите емоции, каква би била? Мани Ников! Пише с Яна.Барала в Инстаграм, моля! Леле, майко, не я качвайте, моля ви. Какви бяха вашите емоции по време на целия турнир, ако сте го наблюдавали по-отблизо? Ами, аз бях много вдъхновена, защото наистина те не само спечелиха второ място, те спечелиха нашите сърца и съм напълно горда, че съм българка. Имате ли ваш любим играч? Мони Николов и Алекс Николов, двамата братя са ми любимите. Можете ли да дадете някакви аргументи защо? Просто тяхната игра най-много ме вдъхновява. Аз съм спортистка и аз тренирам хандбал и те са най-близко до мен. Затова най-много ги харесвам. Как виждате бъдещето на този отбор? Ами, надявам се това да ни стане навик и да идваме вече дори на първо място. Значи, Мони Ников трябва да види, защото аз направо тук съм крещяла за него. Вижте, нямам глас. Моля ви се, защото аз го следвам тук, викам, пращам целувки. Нямаме глас даже. Мони Ников трябва да разбере, че ми е мъж, разбирате ли? Това ще го разбере и ще видите вие. Но ми е много хубаво чувство, че за първи път от 55 години сме такива шампиони и да. Имаш ли любим играч от отбора? Защо ти е любим? Симеон Николов, той ми е любим и Алекс Николов, защото са най-добрите играчи на България и на целия свят.